Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Нещо много важно, което имам да ви казвам, кога ще бъде следващият стрим, защото официално приключих с дългите. Та, във вторник, най-вероятно 21:00 ще бъде следващият стрим и тогава ще бъде аукционът на къщата или на коли. Никой не знае. Така че елате, за да разберете. Далеч обаче това няма да бъдат единствените стримове, защото хората, които са членове на Фейсбука ми, ще получат ексклузивни стримове само за тях. Дали ще бъдат във Фейсбук или ще бъдат стримани в Дискорд, това ще оставя те да изберат. А сега да видим какво ще открием днес. Ле, колко красива ученик, кралица който си. Се мазни на класната Мале, постоянно. Ле, кукла Барби си. Ле, ма красота и половина си. Ей, после шестичка. Колкото и да отричат, наистина има такива ученици. Аз колкото и да съм учил, като нещо госпожата ми е крива на мене, не съм си мълчал. Който не беше, нали, много мой плюс, ама... Сега, голямото награда! Ей, то спангъл! Дай, като отрикам едно, аларма за събуждане, постоянно се буде, парцал за пода и домашно торнадо! Е, така, прави всичко. И сега, Содурче. Голямото награда. Е, то спа. Сте го. Действа като три... Вау! Мале, и представи си, там има нещо желязно или по-твърдо. Мале, как ще се разбиеш само? Затова единствено ме е било страх да скачам такива купчинки. Когато си чуеш гласовите съобщения след тежка вечер. Нищо не се разбира. Айде, вихаре! Давай, чочко! Е, това е! Майко мила! Коги забравиш да сложиш ръчната? Айде! До свидания! Бум! Изчезна колата и се спря рязко. Момчи, нещо ми стана на очите, ама те ще ми го оправят с фотошоп, нали? А, като гледам не. Нали? Оле, майко! Аз имам толкова затворени очички, че просто ако тръгна да правя някакви такива глупости, ще изчезнат. Пък и не мога на всичкото отгоре. Опитай се да не се смееш. Седна. О май гаш! Това се удави. What do I do? Ау! И аз така понякога съм се питал, боже мой, какво направих. Боц! Как ще щупи нещо? Беги, матко, беги от тази овца! Опа! Когато ползваш овцата за бик. Опаля! Леле, миличката, измори се! Завиди се свят направо! Бабката! Мари! Ако се беше думнала в стената направо, как се е навила тъс бабка така да се фърли? Луда работа! Тя, сигурно е с някоя друга, той! Виж, е натам! Към другия блок, брат, към другия блок на бедия! Ще се правят! Майчице мила! Ена там, виж! Ена там! Ужас! Как се разбирахме като деца за излизане? О, да, и аз бях така! Иванчо ще излиза ли? Аре беше напред това, бе, не дигал инстаграмо, по месенджера му звънех, на снапчат на локация го нема. Ха-ха-ха-ха! Ами ходи почукай, батко! Мале, тъско го направи! Абе, Гошо, що спаса жена ми е? Ами какво направи, човек? Исках да я пробвам в леглото, бе. Абе как тебе, човек? Не мой тебе! Пенчо, стига си тормозил хората, разделихме се преди месец. Те ли ма, Марио? А що, прави тебе? Късно и вече оправяха, ма. Мале, тъско. И излиза от къщата, която се разпада. Уха, леле, как сладко си е пинал. Ще оцели пътя. Трепни. И само трепни. Ще минем ли 2 метра?
чупи бутилката отзад. Замина дупито. Раздрах си газа. Опа, опа, леко. За какво стана? Да, да. Да не чуй кобрата. А той ли го каза? Ики, че съм си нарязал задника. Слепенка, да. Телепенките всичко оправят. А той ги изяде половината. И сега ще падем върху нея. Майя пресъздал. Как се изплоска! Пак хубаво, че поне си стигна до тях. А какво ще го направи жена му сутринта, не му завиждам. Аз по принцип не нося сутиени. Ам той дядо ми не ползва паста за зъби, защото няма зъби. Тъг лайф. Когато имаш тикове. Ако още веднъж го направиш, ще ти чупа ръката, ясно ли ти? Извинявай, братле, правя тикове и не се усещам. Няма да се повтори, баща. Да, но не се повтори. Ей! И почвам да бегам, бате! Олелей! О, миличко за детенца, как си изстресе. Хем е забавно, хем не. Ужас. Като някой чувал с картофи се изсипа. Когато сторито ми събере повече от 10 гледания. И какво е? Как му гледат фенове? Гледат ме фенове пак. Като ме погледна така и не мога. Не може, миличкия. Аз съм местният газар. Както моят приятел Боря Минолера казваше, аз съм местният газар. А, ясно. Както му приятел. Когато дам колата на нашите. Оле, да няма гориво. Аз съм си я получил обратно. Тарикат. А така. Банката и фитнесът. Фитнесът е пълен. Ха-ха-ха, да, суреди. Пълен. С празни новогодишни обещания. А. По принцип да. Пълен. Аз ще тренирам от следващата година. Ага, да. Почти. Добър ден. Опаля, добър ден. Как съм, моля ви се, а? Добре съм, как съм? Аз съм вашите нов учител по български език и литература. Ама той много грамотен нашия. Какво, защо не мокро момче? Да намокриш после като слушаш часа. Разбра? Я дай ми в клима главата, кажи да. На български език и литература, точно така. Сега. Да, така. Да, насти мене! Ой! Кой ще те перонто зад бе? Франк! Добре, така, сега, слушайте ме внимателно хубаво. Казвам се Юсуф Карамехмедов, обаче всички ми викат в бригадата бати Юсуф. Без месец ще ви измествам вашата учителка по български език и литература, защото тя жената младичка, така се ударала леко един по твозате, се подула, време не станало. Затова вашия директор ме назначи мене по програмата за временна заетост. Не дай да ми се хилиш откровенно, защото ще стана, ще ти удари един шамър, ще следа сополите долу на асфалта. Ана с***. Но как удари в пръста? Удари се кукия. Щото не работете в строителството, е в тем яндък стана, отида по дяволите, за това сега ще ставам учител, нали? А, сега ще става. Чалото да ви кажа една смешка бързичко. Вашите директор, като ми видя малко, е така стане и сплаши се. И вика, извинявам се много, господине, ама на вас първи език кой е? Обаче, та-да-ду, та-да-ду, Гойко Митич, дойде. Бати Йосиф Пълмин знае. Викам, е това е моя първи език. Добър ден! Човека не е добре просто.
Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.